набори? Ко правите? Ко правите, питам? Ко да правим? Какво да правим? Ко да правите? Едно време... Га бяхме млади, ни казваха... Мълчи, мълчи, тебе никой не те пита. Ти не знаеш още. Мълчи, мълчи, не знаеш. Ти не разбираш, мълчи. Казва, ти не разбираш, мълчи. Кой? Като бяхме млади. А по сега, като старяваме, казват домашните, тебе никой не те пита. Не те пита, казват домашните, сега като старяваме. Аз в ново време е такива момента и ги прекръщам. Едно време и аз ги прекръщах и ги целувах, билям. Ги целувах. Момите. А? Момите, ги целувах. Ба, гляд нещо ги праха, ба. Кубечи. Хубаво нещо или бе не то? Много хубаво! Хубаво! Ама, нова година е по-хубава. Нова година. Нова година е по-хубава! Защо? А, защо? Защото чини ми са... Май чини ми са иди по-начесто. По-начесто иди новата година! Чини ми се, сине, искал и да изпита търпението на майка ти и на баща ти, сине мой. Дядо, а как се стига до тази възраст? Аз още на младени се бях зарекал, каквото и да става, ще живея.
Дядо, а какво трябва да правиш, за да доживееш до тези години? О, ми нищо, моето момче. Трябва просто да се стои и да се чака. Че тебе кой иска да те гледа? Глупачка. Не ме наричай глупачка на улицата пред всички. Извинявай, не знаех, че криеш това. Да си похортуваме. Как сте с твоя годиник? О, до преди седмица го харесвах и обичах. А сега ми е един такъв противен, чак не мога да го гледам. Мъже! Толкова са непостоянни. Ами ти, как сте с твоя мъж? Как да сме? Ходи задира други госпожи, удумват го хората. Ами тогава раздели се с него. О, за нищо на света! Защо на всичко отгоре трябва и да го възнаграждавам? Не забивай се, моли мен, то не забивай.
момченце, защо играеш толкова късно на улицата? Че какво? Аз не съм женен. Лелю, ти на колко години си? Какъвто номер обувки носи, но на толкова съм. А кой номер обувки носиш? 32. Леле, и не ти убиват? Когато развали годежа, ще си търсиш ли нов спруг? О, не. Предпочитам да дарявам щастие много мъже, отколкото нещастие на един. А той хващал ли те с непознати? Никога! Винаги само познати и приятели. Ех, а моят живот е вече съсипан.
съсипа го моя скъп самоотвержен съпруг. Ама защо не му го кажеш? Казах му го. А той? Отвърна ми, че за мен е готов да съсипе всичко, каквото пожелая. Вече със сигурност знам, че ми изневерява. Чуди се само дали да му кажа. Ама защо ще се хъбиш? Той без това го знае. Наборе, не радост. Пак аз вчера са води корейца и ходи ко градо. Гледам една момица, чудна кубавица. Фаща окото така. Фаща окото. Фаща. Намигнах е. Намигнах. И тя? Та най-ме отстъпя мястото. Мястото направи. Аз вчера отчем си купувам риба. Прясна риба ми се е дояла. Ого. И купи ли си? Не. За малко да си купя. Ама не си купим. И що? За малко мая да ме излъжи. Що? Не. Аз викам. Пресна ли рибата? Пак тя ме съзвери. Видиш, че още мърда. Жива е. Па аз си викам, тя е моята баба и жива. Ма не е много пресна. Не е пресна, не е пресна, не е пресна. Не е пресна, бабата. Да, да. Наборе, наборе. Старост и нерадост, наборе. Аз пък имам склероза. От кога е? Какво от кога? Склерозата, склерозата! Кова склероза, бе? Ма склерозата, бе! Абе, ама ви кои сте, бе? Ама кои сте ви, бе?
тръгнали старци с кола за зайци, леле зайци да те пацем вода чудят. Одили два дни, одили три дни, леле старци пуцая, зайци бегая. Найличе на вджи Петреко кръчко, леле по него рипна джунджурка кучка. По кръчко пуца джунджурка вие, леле зайци се гуша, нигде ги нема. Три села место обиколия, леле нови опинци се помина. По крачко пуца, по лисичета, леле, ала у тепа, джунджурка клета. Съм господин. Аз съм дял Мраз. Защо така не лежите плохо? Ами... сигурно съм се разтопил. А момчете, да знаеш тук къде е пътя за гарата. Защото дялът е Мраз има работа по много година. Тръгвате от тук се направо и... Ясно! Никога няма да стигна до там. Thank you.
Едно, две, три, екшън. No comment. Чакай малко. Чакай се, сичаш. Нори, птици си забравих репликата. А моят живот е вече съсипан. Съсипа го моят скъп самортведжа. Защото като хъркам и имам тук опава мъжилката, разбираш ли? Как си стига до тази възраст? Не знам как беше. Че не знаеш. Падна ме мустака. И дупката имам даже, ето. Ето, снимай. Сега съм най-добре. Свърших му ли тук?